Ето, да сте наредили мили там отзади, да ви изчакаме или? За
Какво? Да се наредим ли там отзаде да го изчакаме? За какво да се нареждаме отзаде? А? За какво да се нареждаме отзаде? Викам да се наредим и тук. Защо? Това. Защо? Така, или ще тръгваме първи? Ние първи ли ще сме? А, около него да сме? Да, ние ще сме с него. Абе, той ще е отпреде. А, ние не го чакаме. Той е отзаде.
той ще, той ще е в средата ли, какво? Ай, Антоне, опри ги, опри ги бързо! Викни два пъти! Викни два пъти, Антоне, айде! Кое бе? Косачката прекъсваш и молиш се! Средата ли трябва да ете? Средата какво трябва да ете? Аха. И ние четиримата отпреде? Thank you.
изчезнаха, да е. Той те изфъркаха на пътя. И моите ли? А твоето ли последно е тук нагоре, беше си на тебе. Аре, да дувайте сега на ново. Това да го доведяваме! Оставаме и да тръгваме. Ама те гледат с кем, бе?